И здравейте хора, аз съм Мария и вие сте в моя канал. Да, както сте разбрали от заглавието, днес ще правим едно епично отваряне на честове. Да, ще започнем с Free Chest и... Добре. Сега. Нищо особено. И да, ще започнем сега с 26 колд, 4 роз, мини пека, следващия силвър, колд 28, 2 милион и бомбер 3. Да, ще започнем с Golden Chest, Gold 120, Arrows 2, Барбарина, Скелетон и нищо особено пак. Този път имаме нещо епично. Като епичното е това, че имаме Super Magical Chest. И да, ще започнем с Crown Chest и после Super Magical Chest. 289 Gold, да, Barbarins, да, картата еха голямото пека. Вече две нови карти. И хора, това е епичното отваряне на Crown Chest. Пожелайте ми късмет. И да. 1602 голд. Така. Добре. Епикарте, добре. Сега. Паднаха се. Новото, което се падна е това. Което ще го заместим с това. И мисля да използваме голямото пека. И голямото пека ще е на мястото на това. Добре. Ужас 1000. Голямия гигант скелетон ще го използвам за другата битка. И хора, пожелайте ми късмет в битката. И започваме. Добре. Да спечелим. Така. Овладяваме положението. Не го овладяваме, ужас. Ще видим той, ако ни пусне нещо. Добре, вече ще трябва да се защитим. Искрено се надявах това да не стане. Да. И да, хора. Съжалявам за ужасния шум, просто правим ремонт на терасата. Добре. И да, хора, аз победих и аз победих само заради вас, защото имах моралната подкрепа и прото бе 888, за да и на теб прото. Добре,
Опа. Оф, за да турим. Хайде, край на речите. Хайде. Ами ако приеме някога. Да така, хора, това беше от мен на изклипчето. И ако ви е харесал, искам да се надяваме с моите герои да се абонирате за нашия канал. И това няма да бъде единствен епизод на Clash Royale. Очаквайте още от поредицата и да, до скоро! Обичам ви! До скоро! Чао!